Здравейте, скъпи приятели, уважаеми дами и господа, въпреки като се ядосам гира с едни шумометърни изнервящи ситуации, но не се преснявайте, вие сте просто хора, които намалете децибелите и шумометърните вълни навсякъде, защото да мацеете се още проба кръв, пък чупчето ми е игла, пък модрът е тука, то няма никакъв смисъл, защото за безплатно, за една стотинка, че е безплатно, тук бях в студентски град, трябва малко по-темперално да внимавате, защото всички шефове ми дължат по 1 милион. От двемата аз разпределението е през Москва до Вашингтон, така че няма никакъв смисъл. Аз не го използвам това нещо, но по случая и детокса и добрия живот, 125 години ви разликате и ви подарих един часовник. Четете малко повече, ще живеете по-дълго. Това е. Без държавата, сами. Това е разликата и шилта да не ви използват, ма да знаете, че няма приятелство. Това е едното. Второто нещо, бях се сетил за един фонтан от нарязани кокали, кости, косми, черепи. Не знаете, като избухне топлофикация отдолу и да фръкне това нещо такъв фонтан, докато правите... в град Добрич, нали, като целите от Австрия спрямо другите телекоми. И било доста неудобно на Добричи и Добричка управа спрямо София и София област, но това е нормално, което съм казал. Относно детокса спрямо да удрате от Военноморството, от Балчик и от Варна спрямо Бургас да се правите на IT специалисти, пък за една такса 10 лева, 15, 20, 25 лева са правите на интерес, то няма никакъв смисъл. Но мога ви кажа 15-40% от